Здравейте хора, аз съм Арти, добре дошли в... И аз не знам кой епизод вече на FNAF Security Breach. Ако искате още на тази игра, може да се абонирате и да се включите към банката с всяко неизвестие като кача ново видео. И да, нека продължим от там, където свършихме миналия епизод. Не бе, как да затвори пред очите твоята семка? Имам малък проблем, не знам как да се тръгна от тук. Аз съм идиот. Аз съм сляп човек. Съжалявам. Монти Маск. Окей. Много хубава маска има. Това ще кажа. Най-хубавата. Помогнете ми! Как да изляза от тука? Не искам тука! Не искам да си ходя от тука. Не мога да викна Фрейто. Много ми е яко. Let's rock. Еми не искам да е... Помогнете ми. Да, как да ме страхва? Вие сте някакви наркомански работи, които искат да ме пребият. Хора. Май направих една от тайни... Мамка му. Не знам на къде. Не разбрах какво къде. Някакъв файърс... О, не. Ти Рокси, ти си добра! Не разбрах на къде и пак трябва да отида, ама това. Кой от всички такива изходи трябва да отида? Защото има два такива изхода тук май. Ако не е тук, къде трябва? Може би някъде в около тази стая? Не. Честно ви казвам хора, наистина не разбрах какво точно каза Фрейто. От кой... Не, брат, не мога да изляза от тук. Махната му. Я да си сейвнем на всеки случай. Да не стане никоя бела. Добре е ледо. Я от тук да клетнем. Един и 45, окей? Добре, не ме видя мутото. Дай! Къде е? Къде е този изход? Стрит, окей. Добре, тук ще ми е по-спокойно. Да, много малко тук да излезе, да.
bet I'm your favorite. Keep searching. He can't hide forever. Добре, Фредди, къде трябва да отида твоята семка? Работата. О, не. Финк Фредди. О, не. Shit is bro. Не. Where am I? Look at all this stuff. Какво? Freddy? Freddy, are you there? Правя тук, бе. Trapped. I'll bet you think you're real clever, Gregory. А, I know your name. You're in big trouble. This is not the night to be wasting my time. So, ти ме you изгубиш are going to времето. wait right there and lost and found Ще until your викна parents or the полицията. police arrive. Ама то ти си полиция. Are you having fun yet? Не, Лело. Он тайно. Не знам на къде, ама... Ало? Ало? Трябва ли? Не. Тебе... Ало? The rabbit ladies found me. Два часа, окей. Трябва да дойдем в Рокси Ресторан. Трябва да минеш през там кутиите. Аха, окей. Как? Сейвно. I can hear you. I'm on my way. Лошо? Накъде? Добре, сега трябва да отида при Рокси Рейсуел. Къде? Май някъде, но там беше нещо такова. Нещо подобие на Рокси Рейсуел. Ало? Не бе, Лело зайка, моля те. Какво съм ти направил? Вие сте ме затворили тук. Да бяхте затворили там вратите. Каквото да си говорим, ако не бяха затворили вратите, можех да не съм тук, ама... Умници. Окей. Да, всъщност не трябва, ама... Май тук имаш някакъв подарък. Да, ето. И май знам на където ще трябва да се отиде. Сега ще видим. Shit as fuck. О, не. Отиват. Така. Така. Да, ето го място. Накъде трябва да прескочим. Фреди, любов моя, добре ли си? Freddy, are you okay? Да, бе, добре. I was so worried. I waited and waited for you. I missed Хорошо. an hourly recharge and have been trying to get down to parts and service. I think something is wrong. Is there anything I can do? Help me. Get to parts and service. Ние да вземем в парти сервис. How do we get there? It is down under the main stage. Normally the stage Чакай, искам да огледам нещо. down there after every Да, окей. That is really the only way I know how. Use that door behind me. It will Добре, искам малко да поразгледам. room on the other side of the building. Стоби. Look for a backstage pass, then find a way to turn on the lift. Good luck, superstar. Enter О, подарък. next Добре, значи трябва да отида... Do my best. Рокси Маск? Окей. Дали ще... Абе, каквото става. Добре, живи сме. Сега трябва да отидем, за да може да отидем в парсинг сервиса. Нещо как го разбрах, защото много забил говори. Окей. И трябва да внимаваме с Рокси.
Нещо такова. Are you lost? О, не бе! И пак ли с тебе ще трябва да се занимава? Толкова ми е досадна тая. Окей, добре, снимам, че чак да се... да. Чак да се садна Джото. Не бе. Къде са трябва? Не ме интересува да вземам подарък. Да идва и да ми взяш. Имам близък сейф. В смисъл близък не, но шкаф. Добре, не ме видял. И по-добре. Че ако ме беше видяла, сигурно ще да ме види как влизам в тъпия шкаф или там каквото. О, не. Нали няма да ме видиш, батко? Добре, добър човек. Браво, бако. Молята. Дай тук да... подарък! Яко, какво ще? Очи пенята, окей. Раз. Нещо, друга стая, нещо наблизо. Нищо, окей. Не. Това беше много риско. Моля те, оцелей. Добре, хора, сега живи сме. Нещо наблизо, да ме се тършим. Аз къде трябва да съм? Аз се връщам, мамко, аз се връщам назад. Аре бе, по-бързо. И няма ли представа? Не. Може вълк, копнем се тук. Нещо. Някаква подаръче. Да, подарък, яко. И подарък. И... Вълнчика фигур. Окей. Фигура. Добре. Тук някъде трябва да е паш. Окей. По-точно... Май беше диск. Нещо пълно. Трябва да търсим подаръки пак някъде. Любимото ми нещо в тази игра. Да търсим много неща. Има яко са... Окей, апгрейд флашлайт, окей. Не знам. Ама... Тук колко ще го апгрейд на няколко батерейки. По-добре от нещо, по-добре да не се оплаквам. Тук нещо. Тук ми трябва. Добре. Подарък. Сега нека позная, тук ще е бакстейджа. Това е картата. Как познав? Аз съм един познавач. Окей, много добре. Аз къде е? Какво? Това май трябва да е оня... Фрейт от FNAF Hellplanted DLC-то, ако не се лъжа. В смисъл Hellplanted 1. Енард, Бони... Shadowborn, окей. Двама помним. Ало! По-спокойно, моля се. Не е нужда да тропам. Какво? Те са добре, бе. Аз едва ми имам. Кой пак стейдж съм? Аз съм едва на трети. Па ми иска 10. Те не са добре. Май сещам коя мисия се ще прави.
О, не. О, не. Тук май трябваше да отварям вратите на Фрейто, ако се лъжа. Да, тук вземам пак There's something else in карта here. левел What's 4. this? It looks old. Изглежда старо. What did you do? Something happened. I can communicate again. Ага. I think you fixed my signal. Ти ми оправи сигнал, See you on благодаря. the monitor. I Виждам те на мониторите. Consider it a second wind. Freddy, I see Roxy and Monty on the cameras. They're both coming to the Оправи тук office. е. Do not let them in. The security doors Значи, with the окей, трябва да му отваряме вратите на камерите, които го видим. Окей. appropriate button. The shock should stun them. Okay, but how do I get out of here? Как да се махне тук? Large vent in the floor. Аха, Probably stand да, го вента, на който трябва да дойде тук. reach the room under you. I should be able to force it open and let you out. All the doors appear to be on lockdown. Look for me on the monitors. Гледаме на мониторите там. Waving. Ага, окей. Добре бе, аре, стига досадно. The door. Много си гадно бе, Зак. Cannot stop her. Can you see me? Ето е. Бате Фредди. Отварям вратичката. Тук то почва да... как оцелих, аз съм магик. Би трябва да се. Чакай бе. Нямам време толкова за тебе. Имам толкова глупости да вършим. Окей, отворих ти. Потроп по... Искам просто да го видя. Окей, бре, се окей. Влизам. Грешна врата. Почти е близо, щом го чувам. Бате Фредди! Фредди! You saved me. Бате Фредди, благодаря ти! Ти си Find any left чишо госп... All I found was this. Ти добре ли си, бе? Follow me to the atrium. That is a program disc for the stage show. If you use it in the sound, you should be able to run a show Май знам какво е тази мисия. which will activate the lift. И пак ви казвам, хора, до някъде знам какво се случва в играта, но такива малки неща съм забравил какво се става и за това малко... Както в началото малко бях объркан и за това. Малко крипи изглежда как идва. Се че ще ми даде са. Помощ, Фредди иска да ми избие. Чао, Фредди. Оставям те на мен. Ай, чао. Защо така забива, бе? Знаете ли какво ще си направи един тук близък сев да имам? Добре, няма да крашне, окей. Gregory, my systems are failing. Ох, чак там е... Как трябваше да скача? Чакайте. The performance program on that disc, then meet me back on the stage. Please hurry. You do not have much time. Абе, ама учи, аре ти се качи, бе. Аз оставям. I will wait here. Аз взех ли някакъв диск? Аз изобщо не видим диска. Аре бе, Рокси, какво толкова съм ти направил, бе? Досадник! Досадници! Ако Рокси, как да се скачи горе? Ако не искат твоите бомбони. Твоите бомбони са развалени. Като тебе. Остави ме, бе! Не искам твоята помощ. Ти повече ще ми попречиш. Пу!
Посада кокошка. Ето казах, че го. Пу. Shit down. Please help me. Не искам лимити. Да, брат. Точно там ще завиеш. Аз съм сигурен, че дори не си... Рокси, може ли да се махнеш тук? Без това тук не ти е място. Така че... Да. Няма да излезе. Ами, Рокси... Не искам да се убиеш, но много не ти искам твоята помощ. Моля, не се обиждай, но моля ти махни се оттам. Каква ти е там работата, кажи. Ай, кажи, моля те. Искам да разбера. Какво търсиш там? Ай, там трепъртни се. После ми каза, че тази фама в не е бъгава. Добре. Благодаря. Чао, чика. Благодаря, че ме мина така, но... Аз си смитка. Мамата ми. Исках друг бутон да цъкна, ама не той, ама... Нямаш право. Нямате право да ме пипате. Аз съм тука къщичка. That should do it. I hope Freddy's okay. I should get back to the stage right away. Шумното гони? И че имам роботски крака да ми тичат за мен. Окей. Добре, тази игра не е бъгава. Тука, моля се някой да не ме хвана? Тук. Да има по-близък сейф. Вани? Окей. Чека, нали си сляпа? Добра. Си добра кокошка. Не си beautiful, съжалявам. Добре. Не харесвам фанатските бричи. Хора, ще спробвам още един път, ако не стане в следващия епизод, ще се опитам да стигна до до бутона, но малко ще ме е тегло, така че да, нищо не обещавам. О, не бе, къв е този балон, бе, ииио. Който видял.
Аре да се махнеш тук. Дори не. Ако някой каже, че я е чул. Да внимаш. Не я чух да идва. Не чух да идва, не чух пето тропа. Еми хора, мисля до тук да е този епизод. Много ви харесал. Subscribe. И до следващия път. Пак има. И да. Ай, чао.